Добър ден! Първо да поздравя всички в Свиленград и мирените тук от нашата Янория с празникът 6 август, Преображение Господне. Какво значи Преображение Господне? На днешния ден Исус Христос е излезнал с двамата си ученика на планината Тавор. Там Той се е отделил по-нагоре и е извършил силна молитва. Толкова е била силна молитвата, че двамата ученика видели как Той се е преобразил изведнъж. Дрехите му се полича един бял, бляскав цвят и до него били застанали Моисей и свети пророк Илия. И тогава учениците, когато Той свършил молитвата, го попитали нека да направи и се е получило затъмнение облачно и се е чул глас Господен да казва: този е моят възлюбен син. Тогава учениците го попитали дали защо да направим тук три седника на теб, на Моисей и на светия пророк Илия, но той казал, че това те не трябва да го казват. Преображение Господне, това означава, че самият Исус Христос се е преобразил тогава в другия вид, небесният, който е. И оттам днешният празник носи името Преображение Господне, защото се е преобразил. И на този ден се прави молитва в църквата на грозди, където се освещава. И това е така по-общо казано за днешния празник.